Ясно слънце, вечер се сипе на ясен месец. Отговаря и майстор Манола. Я ой ви бази 500 калпи, хайде да сторим вяра и клетва. Сега си идим, никой да ни каже на булчето си. Което булче най-рано дойде хляб да донесе. Него ще калпи в сграда вградиме, да носи калпи в сграда задържи. Сега си отишли, всеки е казал на булчето си, майстор Манола, той ни е казал. Рано е ранила булка Манолца, рано е ранила хляб и опекла, че се провикна на комшийките. Я хайде булки, хляб да занесем на майсторите. Отговарят и нейни комшийки. Ти тръгвай булка Манолца, ние не сме още хляба опекли. Тъй е отишла хляб да занесе. Като я видя майстор Манола, сълзи зарони, попитала му е булка Манолца. Я уйде тебе, ти първо ли бе, що сграда градиш и сълзи рониш? Всички те градат и все се смеят, пък ти я градиш и все сълзи рониш. Как да не плача, ти първо ли бе, като си изтървах пръстен венчален в сграда Пергова. Аз ще да вляза пръстен да извада, та че е влязла пръстен да извади. Провикнал си е майстор Манола. Я ой ви бази 500 калфи, я ми донесете камък столоватен, да заградиме моето либе, да носе калфи в сграда задържи. Донесоха му камък столобатен и заградиха булка Манолца. Жално заплака булка Манолца. Я уйде тебе, ти първо ли бе? Ако ти ли бе, аз не дожелях. Не ти ли е жал за мъжка рожба? Че съм го вкъщи само приспала и съм го ли бе само оставила? Da,
Michael!